DMVision przedstawia Scooby-Doo. Той завръща се да прави ново шоу. Скуби-Ду пак е тук. Отиваме надалеч. И докато Скуби бяга от страшния призрак, то Шеги усърдно дързае. Хайде, елате и вие да разкрием загадката. Бъдете тук за Скуби-Ду. Хайде, елате и вие да разкрием загадката. Бъдете тук за Скуби-Ду. Приятелчето ми. Скуби-Ду-Би-Ду.